И здравейте, това е новия ми клип. Днес ще снимам как играя в един от моите серии. Паднах, само да си оправя камерата. Ужас, имам само 10%. Точно. Сега ще ви покажа моята къща. Ето това е моята къща. Вие видяхте отгоре. Сега отивам на плажа. Що не ми каза, що си влял? Чакай, ела. Това е Плики БГ. Абонирайте се. Бобчо, аз съм на сейва. Плики, аз съм на сейва. Бързо, пускай. Аз вече не го ръпвам. Абонирайте се за него и за неговия канал. Не знам. Що чупиш? Ето го и него. Абонирайте се за неговия канал и му гледайте клипчета. Харесайте ги. Не ми хвърляй неща. Имам си телефон. Ужас, гладна съм. Не искам. Добре. Стига, аз съм на Survivor. И теб ще те пусна. Аз се научих как да го правя да не вали. Ето така. Да, знам. Аз се пуснах само да съм няма. Окей. Ай. Сега те убих. А заби ми е често във Опа. водата. Излязох. Във водата са ми заби. Стоп. Това беше от мен. Чао, абонирайте се за мен. Всякъде.